direzioni. All'Italia, Costa Amalfitana, destra, destra. А курсиваш се. Destra. Гледай си пътя. Внимай! Надолу. Надолу. Това го заснимай. Това е Снимам. супер кадър. Е, тук има някакъв... Дестра. Можеш ли тук? Чакай. Дестра. Шумчик, стига с твоите до дестри. C'est comme ça l'Italie. Шумчик, разсейваш се до дестра. Нищо не е станало, Шумчик. Не е станало. Това си е част от приключението, адреналин. Бавно карай. Шумчик, ти гледай огледала, има ли нещо? Гледам, идва.